Много тези курорти от днеска. Само тук да може да имаме това. Защо не спря? Той не е спрял на, съответно, на подадената му стоп палка и не се е подчинил на полицейско разпореждане. Наказанието, което се предвижда за това престъпление, е до 6 години. Другото обвинение, за което му е повдигнато обвинение всъщност, е за престъпление по 343, т.е. за това, че той е причинил пътно-транспортно произшествие, вследствие на което е причинил е фрактура на ръката на полицейският служител, като деянието е извършено под въздействието на наркотични вещества. Казвам, че съжалява много за това, което се е случило и няма спомен точно какво е направил. Защо няма спомен? Много ли са били наркотиците? Не съм говорил за това с него. Те първа експертизите, които са все назначени, ще докажат има ли, няма ли наличие на наркотик в кръвта, алкохол и така нататък. Защо се е стигнал? Не знам, не знам. Той има ли шофьорска книжка? Не. Никога не е имал. А как? Шофира кола? Не знам, не знам. Стоите, че е много разстроена сега. Потребява ли наркотици? Не знам. Тя не знае такива работи.